става дума за пореден път за нашите чисти сънародници. Първите, които ни заробиха икономически, например лично на мен ми дадаха 20 000 лева, с което ви гарантирам, че нищо лошо не мога да кажа за тях повече. А също и другите, тези там оттатък западната ни граница, югозападна, западна, които така и нямат доблестта да си признаят всъщност какви са те. Кажете ми какво да правя с тези чисти наши сънародници.